Здравейте, пак сме заедно. Моето име е Иван Алко, специалист в областта на сигурността на жилища и офиси. Днес ще разгледаме един продукт, промоционален за 2016 година. Това е блиндирана врата IPS 2016. Както се разбира от името на вратата, тя пак е с електроника. За поредна година Solid прави промоция на врата с електроника. Защо го прави? Това е тенденция. Електрониката осигурява много по-голяма сигурност, пъти по-голяма сигурност и много по-голямо удобство при ползването. Имаме тук една традиционна 50-ка. В други клипове сме обяснявали за 50-ката, само накратко ще споменем. Двойно уплътнение на касата, на крилото, много висока степен на механична защита, защитата направата с пробокс, специален цилиндър с рингова защита, здрави панти и шипове от задната страна. 8 активни точки на заключване отведе, 6 точки от механичната брава и още 2 точки от електроника. Но какво е новото в тази врата? Новото в тази врата, освен че имаме две независими заключвания, механично и електромеханично заключване, двете брави, при заключването на двете брави, те работят съвместно. От една страна изпълняват допълнителна сигурност, като се пазят една друга, или това е Security Block System. За него помага Active Security, в вратата има вграден Active Security. При нея, при заключване на електрониката и заключване на механичната брава, двете брави в този момент почва да се пазят една друга. Електрическата брава не може да бъде отворена нито с карта, нито с бутон, а при отварянето на механичната брава трябва при отварянето на тази брава, за колкото време е нагласено електрониката да реагира чрез Active Security, ако не бъде изключена електрониката, ще свирне сирената. Той ще реагира Active Security в вратата. Вратата има и доста добър патрон, в момента реагира. Когато се отблокира електрониката, спира. Патрона, който се използва, е Solid 10. Освен това, изпълнява и още една функция, комбинацията от електроника и механика, Security Block System. Има и още една функция. При аварийно отваряне, до сега, когато се ползва аварийно отваряне, всеки може да, ако има опит в това отношение, като извика сервис ключарски, сервиза отваря благодарение на опита и инструментите, които ги има. Той не се контролира от клиента. За първ път в този тип продукт аварийното отваряне на електрическата система се осъществява от клиента чрез неговия ключ. Тази врата, както iDoor-ките, това е пренесено от iDoor-ките, има вградена, интегрирана цялостна система на автономно захранване. Тук е от 220 на 12 волта, 12 волта се прехвърлят от кола в вратата. В вратата също има вграден и акумулатор за резервирано захранване. Тоест това е една независима система, автономна система, която си следи заряда и може да работи автономно минимум 24 часа. Тази врата, от към гледна точка на дизайн, без да е някакъв крещящ, дизайн е доста привлекателен, с едни градени лайсни, отвънка все пак е права вратата да е малко по-забележима. Предлага се в няколко цвята и всичкото това, тази врата и тази година Solid е дал 25% отстъпка, за да я направи по-достъпна и по-популярна тази врата. Тя е около 1600 лева, малко под 1600 лева, 1598 лева.
Благодаря за вниманието.